А, какво ти бъдеше? Ради това ти пиеш мяко. Това е по-лодно. Та дистанция до отмая. Ко душа, бе? А? Ефин зарине. Е, бе. Хайде. Ту да е дрита. Дричи. Ту да вине цирена алярния. Челца при дрита прияща, приз по прияща. Тук е челцкото, приз пощ. Дричи в лярт. Това е крал тя. Хайде, бе. Тук дойдет касета, елигнатори, сърбанита. Тук четци пък има сдридане солони. Пари три. Ето ще дадам джоми. Пил бранда, две сдриден това. Там ляпи на емергент, кой са дрита. Приз. Саш бейди. А? Саш бейди. Тук дойдет към моя, пасюра. Тук дойдет предрита сюра. Тук дойдет телевизори. Етап тук телевизори. Тук е телевизори. Хео да ед алярм, осе преперде пър мотор гриле. Ха призм това. Тук да ед пълна кралатус. Приз чеч. Кто кондиционер? Мунтой кондиционер в токи. Приз чеч. Кай как е дома? Кале ли те една божина? Суи да ха? Цитофони. Осе видео цитофона. Ага. Кути челци преди фиг дрите на салона. Хайде да видим. Кто да днес дридат, е кеми да ме дадю дрита. Кто му дадо си фрибрифери. Кто ще предрита лед. Пропоща божинас. Да ед приз плата. Приз предлява славилие. Кто да ед дава мами. Така да бъдам? Да, да. Дава мами. Приз плата, ти еди приз като пошта. Мога да бедоса да кей фрибрифери. Тогава, че ми промоторен ексайд, еди приз от тогава. Еди приз ето, Джоша, мога да доси телевизор ето. Мога да доси ето телевизор, това ще взой про приза. Кто е про кондиционер, това ти е предвидате мили бари, това е зона, това е предвидате мили бари. Kjo e një dhe gjesë të gitarë alarm kërde, priz, televizor këtu. Këmë dhe dosë minibar këtu prap e katë variantin. Hajde, tej. Kemi qelë cëti njëzën dritë me salonë këtu. Këtu e kemi përshurëdzur të vjenë këtu mund të deri ti pa pëthiki, kam djerë një lamë atje. Në pëthiki? Shva lamë. A pëthiki? Depo. Depo, depo. Që e thonë italisht? Kantin, që e thonë kantin. Тук okay, е ми приза. Хайде бъдам. Тук да е лаватрича. До мали колени тук приза. Тук да е пред днес челци. Ексай е да челци не бани в града. Тук до мендоса. Хидромасажи, васка. Тук да е пред... Зиле, ме спанго. Тук до мендоса в кюби. Евацас, бидем. Курса лава мали до мендоса тук. Kemi lënë qelcë dritë pasyre për te, emergencë e ndryqimi në banjës. Kjo është pra nartët e dy dritareve, kjo ku t'jevdo. Këtu mund përdojnit motor për t'pithër ajin e kejtë në djeljashtë, aspirator. Në shkallës. Hetë. Lamë bashku. Челци не тези дритно предприятства, така е да ни пуши тук. Това е капър емергент. Хайде. Предприятства ще ми дрит си кът пар дека дит ни, дю, е да ни кътем рапа тре. Къде сме рапа? Е, тре. Тук да ме доса кутия ларгът. Хайде. Ха се нето четралина скил. Четралина. Хайде забрана. Edhe kjo do në gjuni, qelës për kamon këtu, këtë një prizë për e përrosje, televizori këtu, të nartë jemi e nartë, së perde, pa krevatë për të nësë të tezë. Dukëritët krevati
Ja, da kam auch die Düsseldorf, die Metro, habe sie in der Zeit, und das ist komm her, privat doppelt, komm auch die dafür. Du gehst für Konditionär, ja. Für Konditionär, ja. Du darfst die Probleme jetzt. Ich habe so eine Probleme jetzt, plus Kadrida. Ah, ja. Du gehst für Telefon, Video zu Telefon. Ja, was soll ich? Ja. Ah, ja. Здравейте. Тук да вендосвам на апарат и, и въжгимит на камера. Иди от себе. Тук да фигаш 30 да дадеш мрапа. Да виж от кубир на дом. Тук да стадам на дюми, тук да ми телевизори. И нашите ми нели се стем си чешли дома. Това е мрапа с те, на линия. Това е мрапа с баба. Призбре Мросе, че днес му дадо си помо паде, едък тук, бридяца. Те дома е пили за хоро да ни, сега в Русур ставаше екстра. Кеби тук, теми зори му да дадо си тук. Кадрит абажур тук, ве, така му дадим чем си тук. Е, ние да дадам на крат едък тей. Че е си да хоро дадим тук. Тук му дадо си ни банат бобри, да ти взе руй лява мам, пър експрес, пър кафе. Да хе призна плакат, призна плакат. Телевизори му нам дадоци прав като кавалянте. Чо да е, то е на уринду, на тоби. Му да дадоци революционал. Айде. Ту ви дадоци да отрежем. Грида Банис. Бани бранда Дукът. Филмо е пак, всеки ме да бяхалите. Я. Я да го стави тук. Филмо е пак, че ти пасава, ой? Рейво. Рейво. Кажеш се? Кажеш се. И тук. Дричим тук. Ди. Тре дрида тя купала. Ни, ди, тре. Тук. Валям по дрид хатър, валям по дрид пес, посайот и лаш, дойдете камър. Дойдете камър. Дойдете. Ето това. Дритни. Дрита ти е сега бюя, ти лартиш пър камер прап. Капета ти лар, а то е. Да, ти путам чек ти хия се сме леп дияле. Капе? Па. Айде. Чеш друге, ми е? И ние да гяде тук. Дрит. Дрит ма там. Ето, а йо ти лартиш сме... Остай, дай, три ги пак поставим лапш. А е дрита ти лард, он ведоши прошектора и осе камера. Кажиш те.